товарния автомобил са открити 33 човека от Сирия и Иран, сред които малолетни и непълнолетни две бебета на около годинка. Всички са влезли в България без документи. Шофьора на автомобила, 32-годишния Ангел от Хасково, е задържан. С него е пътувал и 50-годишен мъж, който е освободен, защото не е доказан, че е съпричастен към трафика. Предстои 32-годишния Ангел да бъде привлечен като обвиняем и да бъде задържан в ареста за срок от 72 часа. Обвинението ще бъде за престъпление по член 281 от наказателния кодекс, в сила на 30 септември 2015 година. А именно за това, че цел да набави за себе си или за други го имотно облага, противозаконно подпомага от чужди граждани да преминават в страната в нарушение на закона. Деянието е извършено чрез използване на моторно-превозно средство по отношение на повече от едно лице.